И здравейте YouTube, аз съм Black Arrow, отново с моето каналче. Надявам се да се чувам. Така, това е петия епизод на Dragon City. Отдавна не съм качвала на Dragon City, затова съжалявам. Така, гледам да съм редовен всеки ден. Също така, да се похваля, спечелих Dark Dragon, 22 левел съм. И имам този красавец. Ето го на 13 левел. Така. Сега. Ще се бием. Минах, надявам да... И тук да победа. Така. Сега. Окей. Ще го смена. Да. Ето. Този нещастник. Сега ще му отдам едно дарк. О, той е 10 срещу 8 и кой ли ще победи и 10 лев ще победи. О, да, 10 лева ще победи. Жалко. Ако чувате това чукане, не дейте му обръщате внимание, защото и ни тук долу заковават пирони. Са отврат. Kill me, bitch. Няма значение, забравете това, дед го казах. Оф, мъга сега трябва да удрям. Това колко е тъпо. Сега ще видите най-якия човек, най-якия дракон, който е на 13 левел. Затъвай в дълбините на Асгард. Затъвай! И кой е? О! Ще го разбия. Атака! Бях поне на 15 левел. И тази атака е същата. Но ще използвам... и тази атака ще използвам заради вас. Да видите всички атаки на Dark Dragon. Така, този епизод ще бъде относно сбитките. Този отстранен. О, Маугли. Бързо да го смена. След това, ако чувате това говорене, не му обръщате внимание. Ако обичате, пиявици, изпийте го. Това го има още повече. Така, YouTube надявам да качвам, нали, интересни клипове. Шет, не, моля ти се, не дей, бе. Не дей така, бе, батко. Да ти се изпукам на веждите! Сега ще видим кой ще победи. Сега Dark Dragon ще се изправи срещу 3 дракона. Кой ли ще победи? Аз или те? Да се изпукам, Дано. Ти кой, бе? Яш ми газа! Затъвай в дълбините на Асгард. Следващият. Стига, бе! Ева, бе! Метал и електрик. О, мага. Арем яш, куче. О, мага, Dark Dragon разби 2 дракона и половина. Той е много силен Dark Dragon. Сега сме на Снейка, ще го махна. Snake Dragons. Snake Dragon ще махна. И ще сложа ето този буцак. Това ще го махна. И ще сложа ето пич. Dark Dragon ще първи. Първо са примамките. Така. Втори са величествените. Не величествените ми няма значение.
значение кои са втори, ама... Абе, какво подбирам, бе? Айде поръчи си въкарам. О, YouTube, гледайте, заковах го! YouTube, надявам се да качвам днес на другите клипове, защото аз много се старая за този профил и не искам просто да не ви харесват клиповете ми. Надявам се от сърце наистина да качвам хубави клипове. Омага само това ли е? То голям нубър на 20 левел. Само един драгон. Обирай, бе. Малко ми влагва така. Това от мен, надявам да ви е харесало. Абонирайте се за мен. Ако видите на моя, вижте в моя канал, ако видите едно се за мен, това означава да се сабскрайбнете за мен, да се сабскрайбнете за мен. И така, и това от мене, надявам да ви е харесало и до следващия път и до скоро виждане в други клипове и чао!